Здравейте хора, съм Чубран 91 и както виждате играме Майнкрафт. И хубав сървър. И този сървър ще игра с моят приятел. Чакай, трябва да се направя някъде близо къща. Много добър съм. Yeah. О, сложи го тука. Така, пръчки и правим си една браба. И кирка. Кирката така ви е цяла така. Така. Тук са коми тръпване. Отиваме за дърво. Ама, що ми е така? Стейн. Тук. О, мъка бе. Да и това го използвам за телепорти. Ама ще ме така. Не знам. Така. В коридор сложа. Значи, е така. И отиваме да строиме бум-бумчет. Юпи, ябълка. Чакай малко, тук има и мина, супер. Това е супер скоро, има мина. Нека да почваме, ама е така. Един, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. Ох, хич не ми удобно. Така. Иначе тук в страните ще ни са леглата и като се спаваме, сутринта, например, като се спаваме и ще спаваме вънка. Ако има зомбита, не знам. Така. Но за сега ще е това. Ох, трябва ми още таво. Чакай малко, за тук. Те 4 бокса средата да пукат.
кончета в тази версия. Окей, колко? 32, супер. Става. Това конче тук хубаво. Тръгна монстър спаунер, за да се ду. Извинете за тихото ригване. Така. Ще съм крафтим блока, да ми крафтим блока. Не бе, що и хвърлям? Чест леглата. Така че го пълним чест. Не, тук един чест, тук един чест. Негов и моя. Така отиваме да вземем коблстон. Тук там малко напора. Вземем 17, за да изпълня дикичкачка. О, бе! О, така. Да се отидем. 14, 15, 16, 17. Бе, тук ако се тулим. О, не, защо скамал стон? Не съм прост. Бум. И можете да отира да ги избия. Тук. Май. Ела тук. О, тук има тази версия пускат. Първо. Агнешко. Тай, само на вълна ли да е бата? Кажете ми... Чеса. Това е негов, това е мой. Поправим си врата. Така. Тук влизаме в печката. Пускаме така едно. Сега в моя чест оставам глупостите. Това тук, там. И само дървото. И да си вибере. Дървото ми е тук. Кълстона ми е тук. Меч, кирка, лопата, брадва. Меч, кирка, лопата, брадва. Е така. Така. И тук. Е това е така. Тук взема погледна. Взема вътре така пречки. Ето така. Меч, кирка, лопата и брадва. Така. Влезем тук.
Всичко подреждаме, всичко подреждаме. Меч, кирка, лопата и първо. Е така, тук си имаме двете ябълки. Така. И само да сложим торчовете. И така, 1, 2, 3. Окей, значи това е за този клип. Надявам се ви е харесало и чао!